Господин кмете, провеждате за втора поредна година конската кошия в Иганово. Ваша инициатива, какви са ви очакванията? Този спорт е спорт на конярите. Всички знаем, че най-добрият приятел на човека е кучето. Но аз смятам, че след кучето е и коня. И този спорт го правим с цел, аз така смятам, че и в навсякъде така се прави, с цел да се видят конете, да се види отношението към тях, да се съберат повече хора, да има повече общуване и да намалим телефонното мазане, така както му казват, да има децата какво да гледат, къде да играят и да се учат да бъдат по-добри. Победителите с какво ще бъдат отличени? Победителите ще бъдат отличени с първите места с купа, грамота и 200 лева. Третите места с грамота и 130 лева и третото място е 70 лева с грамота. Вашата амбиция е вероятно празника да стане традиционен и да не се изчерпи само с втората му година. Това е моята мечта. За съжаление, нали, мандата свършва, ще видим как ще го продължим, защото ако дойде друг кмет, може и да няма такова желание, защото това е много трудно да организираш такова мероприятие. Нали? И не мога да кажа, но моята цел, това нещо, да се прави всяка година и да се събират тези хора, защото ви знаете, че хората, които ползват животинска тяга кон, са много. Не само цигани, нали, и от други, и турците, и българите, всеки. Обичаме си коня. Както и да говорим, коня е в нашето присъствие. А в състезанието участват само местни или идват и хора от други села? И в състезанието участва всеки, който желае. Вие днес и обединявате игановци в една радост, но същевременно това е поминък за населението тук. За мен е животинската тяга, нали, конете намалят. Успяхме по-голямата част от така наречените роми, нали, да бъдат назначени в завода, назначени по фирми и където съм подал, винаги ги приемат с удоволствие, работливи са, нямам избивания да пази Господ, нямам и къвги, всичко е един нормален живот. И българи, и цигани от години живеят спокойно и задружно.